Здравейте хора, аз съм Теодор БГ и много ви благодаря за тези 158 абоната. Честно, много сте яки. Този клип ще е малко кратък. Извинете ме, че не съм правил клипчета, но ще правя. Пак имах някакви малки болки в кръка, но не. Правихме доста тестове и няма как, хора, смисъл да снимам, защото по цял ден уча и имам ангажимент, смисъл да. И в този клип ще ви кажа, че гоним вече 200 абоната. И значи като вземем 250 абоната, ще направя един огромен giveaway. Така че помогнете ми да направя тези 200 абоната по-бързо. Може да натиснете сега камбанката за мене. Можете да ми видите клипчетата. Да се абонирате, който не се е абонирал. Да ми лайкне клипа. И да, хора, това ще е клипа. Съобщавам ви, че гоним 200 абоната и ще правя голям giveaway. Ще правя, да. И така че помогнете ми да направя 200 абоната. И да. И това ще е клипа, хора. И чао от мен. Абонирайте се.